Здравейте! Днес дойдох да разгледам какво се предлага на пазара. На автомобили, разбира се, в случая. Защото преди 3 години взех един байбек автомобил от Kia Stonic, на финансиране. Тук в Германия има два вида лизинги. Едните са оперативни, другите са тип финансиране. Като оперативните лизинги са всъщност за новите автомобили. Нещо от типа на рент-а-кар. Ползваш колата, да кажем, за определен период 3, 4, 5 години. Вноските са фиксирани, в тях се включва и обслужването на автомобила, като те са базирани на пробег километър. А другите са финансовите лизинги. Ето, например, тази Mazda, която е на стойност от 24 990 евро, има първоначална вноска от 6250 приблизително евро и до края на периода от 48 месеца месечната вноска е 279 евро. Нещо такова беше случая с моята Kia, която си купих. Изключително доволна съм. Но просто искам да си сваря часовника, да погледна какво се предлага на пазара, дали пък да не сме на марката в последствие, защото скоро ми изтича финансирането, което ще е напълно изплатена. И ще е станала вече на около 9 години, 8 и малко. Тези новите коли всъщност, и по табелката отдолу може да се ориентирате, пише Neuwagen, те се предлагат на оперативен лизинг с месечна вноска, в която е включено обслужването. Но на края на посочения период колата се оглежда, връща се на лизингодателя и в случай, че са установени някакви щети, те са за сметка на ползвателя. Но да кажем, че ето тази Mazda CX-30 с 7750 евро първоначална вноска и почти 300 евро месечна за и то 72 месеца, доста дълъг период. Не съм сигурна, че си заслужава. Но в момента се намирам в представителството на Nissan и Mazda, в близост до мястото, в което живея. Ще посетя и Шкода. Честно казано, аз съм тотален фен на корейските автомобили. Изключително са здрави, изключително са надежни, никакви проблеми. Слава Богу, не ми е създавала моята Kia. И съм тотален фен на марката. Но пък не ми пречи да разгледам и останалите. Да, след като се оказа, че съм си говорила около 10 минути на празно, защото не съм натиснала копчето за записване, поне да се върна на темата за Шкода. Определено не е моята марка, не ми хареса визуално. Смятам, че са цена, качество може би са окей, но въпреки това близо 18 000 евро за автомобил 2020 година, вече на 6 години, не мисля, че е окей. Пък и комби определено не е моят тип автомобил. Харесвам да са тип мини SUV, нещо така по-повдигнато. Нямам абсолютно никакви проблеми с размера на автомобила. Колкото е по-голям, може би, даже бих казала, че и по-лесно се кара. Но тези малки автомобили не. И за цената, за която се предлагат, абсолютно неизгодни. И по-новите Шкоди, да се ориентирам. Да, може би тази малко по-изгодна. 14 299, само с 5000 евро първоначална вноска. 2021. Предполага се, че колата от представителство се издава в абсолютно безупречен вид. Т.е. с обслужване, с нов тюф, ако е необходимо. Но мисля, че ще се придържам към моята любима марка. Това от мен. До нови срещи!